Обикалям Силистренско и раздавам предизборни материали. Срещам една възрастна жена, която е симпатизант на Възраждане. Говорим си. От приказка на приказка става ясно, че снаха ѝ работи някъде в общината и се познаваме. Все пак сме малък регион, няма да казвам точно къде работи. И както и да е, на тръгване, при приключване на разговора, тя се обръща към мен: и момче, като отиваш към кметството, само не казвай, че ще гласувам за Възраждане, защото ме е страх снаха ми да не си загуби работата. Така, господа досега управляващи и госпожи, не знам как се чувствате и как въобще спите, когато сте довели до народа си до такова положение, че да го е страх да заяви каквито и да е политически пристрастия. Това е просто нещо нереално. Аз не мога да си представя човек, който ще причини това на собствения си народ. Вие не сте българи, вие сте боклуци. Не обичам да използвам такива епитети, но човек, който докарва собствения си народ до положението, в което той да се страхува да изрази позиция, да се страхува за всяко едно нещо от своя живот, той е боклук. Благодаря за вниманието.